Здравейте, приятели! Честита нова година! Сега ще направим unboxing на Car LED лампа. Сега, поручил съм си лампичка за количката. Обаче, да видим как са дошли, какво състояние. О, тук е насипна е работата. Така, тук нямаме нищо. И сега самите кружки. Добре. Тези. Този вид. Така. И тук имаме едни специални лампички. Виждали са? Надявам се, да. Така. Сега, това е кружка, която ще сложа отпред на габаритите. Свети синьо. Здраво ли? Добре, тази е здрава. Понякога тези балончетата им са, стъкнатите балони са окей. Така, тези са LED. Доста добре трябва да светят с две светлини. Вече са досещите, предполагам. Габарит и стоп. Габарит и стоп. Така, да ги видим, да ги гледаме. Изглеждат добре, здрави. Това е една светлина и ще е за спирачката. Като натисна спирачка, това нещо ще свети. Ме доста изглеждат много, много добре, внушаващо. Внушителни са. Те сега в момента съм с такива, но малко по-малки и по-старички. Вече диодите им са изтощени. Ми това е от мене. Отивам да ги монтирам. Чао, чао! До нови срещи!